нашата Бети. Много горещо става в залата в Будапеща, тъй като след Алина Кабаева излиза нейната основна конкурентка Анна Бесонова от Украйна. Ето тази грешка на финала може да отнеме титлата на Анна Бесонова. Жалко, защото тъкмо се готвех да кажа, че най-накрая на световно първенство има голяма интрига, защото 3 са фаворитките за титлата. Защото досега Алина Кабаева беше безспорна, очакваше се да сбърка много, за да не успее да спечели титлата. Сега наистина въпросът е да се изиграят чисти, без грешка композиции. Много голяма грешка е тази на Анна Бесонова, тъй като тя завърши без уред, изпускане. Всичко това натрупва десета след десета като отнемане на десети в крайната оценка. Убедена съм, че този елемент на финала, обикновено всички големи рискуват да слагат трудни хващания, трудни изхвърляния точно на финала, защото тогава ефектът е сигурен. Убедена съм, че точно този елемент го е изпълнявала десетки хиляди пъти. Но напрежение. Има вече 2 титли Анна Бесонова от това първенство. 26-0-25. Отново оценката е достатъчно